Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, а онлайн на линията ни е Лъчезар Томов, математик, информатик, преподавател в висше учебно заведение и в Националната гимназия за древни езици и култури, точно по математика и информация. Здравейте, господин Томов. Здравейте, приятно ми е. Много концептуална тениска. Виждам някаква формула там изписана на нея. Какво е това? Това е златното сечение. Златното сечение. Това прословутото, което го има още в египетските пирамиди и така нататък. Това са по-скоро митологии. Златното сечение, дефинирано от Евклид, то е ирационално число, безкрайна верижна дроб. Едно плюс едно, така до безкрайност. Най-бавно сходящата от всички, най-бавно отива към истината, но схожда. Аз го използвам като фитнес тениска, тъй като това е оптимална пропорция. Свързано поне така се предполага с оптимална пропорция човешкото тяло. Златно сечение го има в диагоналите на пентаграма. Пентаграма се използва да се опише човешката фигура от Леонардо да Винчи. О, да, наистина. Тази прословута рисунка, човешкото тяло вписано в пентаграм. Точно така, да. Благодаря, че ми напомнихте. Сега обаче няма да си говорим за интересни неща от областта на математиката и връзката на математиката с целия ни живот. Ще започнем чисто практически с един простичък въпрос. Що е то long COVID, т.е. дълъг COVID? Прочетох една ваша публикация, в която казвате, че случаите на long COVID в редица страни, например в Швеция, и то сред децата, са се увеличили тревожно много. И така, що е то лонг ковид? Лонг ковид се дефинира като постоянстване на симптоми поне 7 седмици след приключване на острата фаза на заболяване. Това е така наречената хронична фаза. Според оценки от Англия, те се променят с времето оценките, но като цяло 22% от преболедувалите лонг ковид, преболедувалите нормалната фаза на ковид, получават дълготрайни симптоми. Тези симптоми не са требни, с тях включват хронична умора, която възпрепятства нормалното функциониране, неспособност да се възвърнат към нормален спорт. Особено силно засяга хора, които са на възраст 25 до 34 години. Най-много засегнати. Има от 25 до 34? Да. Много от които прекарали... Това са точно тези млади хора, които до преди месец-два ни обясняваха, че това е безопасно за тях, поради което що да ги спираме тях да ходят и да правят каквото се искат. Риск от смърт при острата фаза при тях е много по-нисък, но при тях най-често е тежката проява и особено млади здрави хора. Една от причините да спрат националната футболна лига в Штатите, американски футбол, беше защото откриха на над 23 елитни атлета миокардит след пресимптомно. Миокардит? Да. Това не беше някакво увреждане на сърцето? Да, това често се случва при COVID. Увреждане на сърцето, неврологични увреждания. При лонг ковид всъщност неврологичното увреждане с една трета от преболедувалите. Варират симптомите, но общо взето от 20% имат поне един от всичките тежки симптоми, които включват, да кажем, хронично умора, главоболие, проблеми с белите дъгове, загуба на вкус. При децата това са около 7-10%. В България имаме официално 11 000 преболедували деца, неофициално това означава 7% от тях, може да правите сметка. 700-800 деца трябва да има поне с лонг ковид в България. В Александровска болница имат пост-ковид програма, която са още преди един месец и половина ми каза професор Василев, че са се писали хората чак до края на август. Всички за свободни места за нея. Какво показват обаче данните? Питам ви, защото знае, че ви следите не само данните в България, но и работите, включително и с международни учени институции, по информационната част, данните, статистическата част и обработването около пандемията, не за лечението, защото не сте лекар, доктор сте по математика, не по медицина, но от гледаща на статистика и обработка на информацията. Аз се занимавам също с клинични данни, с медицински изследвания, т.е. мога да по данните да кажа доколко дадено лечение било ефективно от гледна точка на статистика. Точно така, за това говорим. Да. Правя го това уточнение, за да няма обвинение. Той е защо говори след като не е лекар. Вие обработвате медицински данни всъщност, нали? За това говорим. И дали има значимо дадено лечение, както беше, например, въпросът дали работи кина или нещо друго такива. Но за кога ще правим през лятото, нашите колеги изследователи са силно заети сега, за да лекуват пациенти в момента.
А това, което показват данните, е, че в Англия има около 200 000 души с лонг ковид, които се лекуват активно. Също са милиони нещо, с милиони 100 000 с лонг ковид в Англия, от които 200 000 са състояние, в което не могат да се върнат по никакъв начин към нормален живот за сега. Има хора, които са на една година, след една година продължават да имат проблеми. В Швеция скоро имаше новини по немска телевизия, които ми ги предостави Георги Заяков, линковете, която показва, че има около 80 деца в болницата Астрид Линдгрен в Стокхолм, които се лекуват от лонг ковид, т.е. хоспитализирани за лечение. А иначе след острата фаза на заболяването, отново на британските данни показват, че една трета от хоспитализираните пациенти се приемат обратно до 4 месеца след изписване. И една осма някъде от хоспитализираните пациенти, които са изписани, почиват до 4 месеца. Вследствие на осложненията в болестта. Това е вирусно заболяване, което се отразява на много места. Увеличава между другото според данни, аз предварителни, т.е. оценката точно колко увеличава ще се променя, но увеличава около 6 пъти риска от еректилна дисфункция при мъжете, например. Т.е. тъй като там има силна експресия в тестите на този рецепт. Това трябваше да го кажете преди изборите. Може би резултатите нямаше да бъдат такива, че увеличава силно риска от импотентност, да си го кажем директно. Хубавото, че продукта на Pfizer и двата случая помагат. В един случай чрез Viagra, другия има изследване, че самото поставяне на ваксина облегчава симптомите на пост-ковид. За сега има такива предварителни данни, че разберем се с времето. Тя Viagra-та не беше ли открита случайно? В смисъл, тя е за друго всъщност лекарство, обаче изведнъж се оказва, че влияе и за това. Така е при сложните системи. Още Марк това не казва, че най-големият изобретател в историята, това е инцидентът. Добре, но да се върнем към сериозната част на нещата. По данните, които излизат и с които вие работите, излиза, че въобще не е някакво такова, както мнозина твърдяха, безобидно грипче. Има там един малък процент от хора, които ще се разболеят тежко и може би ще умрат, но всичките другите го изкарват с чайче, с аспиринче, даже без аспиринче. Проблемът е, че има много хора, които го изкарат без симптоми, но развият се вместо тежки осложнения. Това са предимно млади хора. Аз си познавам такива. Тоест без симптоми го изкарват, но след това се оказва, че имат сериозни здравословни проблеми, така ли? Да. Включително 18-годишни спортисти. Иначе имаше такова изследване още лятото в Бергамо. И изписани пациенти, които са били болни от COVID, не само изписали, приеха обратно да ги проследяват. И показват как идва възрастен баща на 80 години, който е добре, тежко прекарал, но сега е добре, и неговият леко прекарал син, който сега в количка говориш баща му. Така че това е често срещано. Разбира се, по-голем процент проблеми имат хората, които са хоспитализирани, но не е голяма корелацията. Тоест, между симптомите и прекарването не е толкова голяма корелацията, че да кажем да сме спокойни само за хоспитализирани. Как сте го прекарали, вирус и по-точно той как е прекарал вас, ще разберете след 6 месеца до няколко години. Бях коментирал преди студиото случай с 20 годишен санитар от Германия, без абсолютно никакви здравословни проблеми, с нормално телесно тегло и така нататък, който беше починал от сърце, инфаркт, който беше след аутопсия доказано, че това е естествено COVID. Това беше официално починал за COVID. Може да очакваме тази година, дори да сега да справим епидемията по някакъв магически начин, бяхме имунизирали всички в момента. Надвишена смърт на зима следващите 2-3 години може да очакваме все спокойно. Може би не е много голяма, но надвишаване на процента на смъртност дългосрочно заради епидемията. И това ще се позволи да се мине през много хора. Като отворихте тази тема, превалихме ли билото на сегашната вълна, сегашната планина така на пандемията в България, епидемията в България? Какво показват данните? Вчера чухме от щаба и Министерството, нали, съобщаваха, че данните не са добри, но като че ли, ето и започва, има известен спад и така нататък. В същото време, знаете, че мерките се разхлабват. То до някъде е обяснимо и с предишния събеседник това си говорихме, че очевидно се опитват да балансират, защото пък търпението на хората се изчерпва. Но ако погледнем чисто от гледаще на данните, без да включваме политика, политиката, изборите минаха. Тези, които казаха, че няма такова нещо, не само влязаха в парламента, ами лидерът им, който се подиграваше с щаба, с Мангаров, с Мутавчийски и така нататък,
в нощта на изборите обяви, че бил май с симптоми и до ден днешен колко дни станаха след изборите? 5 дни. Не можем да го видим този човек. С симптоми ли е, не е ли симптоми, жив ли е, здрав ли е, болен ли е, в болница ли е, пък ще управлява държава. Но това го махам настрани, извинете за емоционалния ми изблик, защото това е безобразие. Господин Трифонов, вече си политик. Излез се, покажи, бе. 550 000 души гласуваха за теб, дали не бяха и повече. Данните, науката, не ви вкарам в политиката. Ами изкачихме 1-8 хиляди и сега гледаме към Еверест. Така ще го достигнем. Стига. Защото отново казвам, че у нас използват много устарели разбирания, които не отговарят на тази епидемия. Първо, се правят изчисления, които се базират на латентността на грипа, който за първо има 24 часа период преди да започне да заразяваш, при нас е 5 до 7, даже до 10 дни. Не може да се стори толкова бързо епидемията. Второ, имаме множество варианти на вируси и благодарение на нашата политика, там не политически смисъл, а медицински смисъл, нашата политика на отворени граници, най-вероятно сме внесли вече дори танзанийския вариант, който е с най-много мутация от всички варианти, защото аз говорих преди 3 месеца, че най-високия риск е в Танзания и от Танзания дойде най-рисковия вариант. Кой е? Той е южноафриканския? Не, танзанийския. Танзанийски? Да, най-много мутации. Това го чувам от вас. 40 мутации са там. Там има най-голямо разпространение. Където има най-голямо разпространение, има най-много мутации. Защо? Защото когато премине вируса... Чакайте, остров Занзибар беше един тропически рай, където вируси не виряеха, където всичките миски, писки, инфлуенсърки, инфлуенсъри и всякакви прочие батки отиваха да се къпят в Лазурното море на златистия пясък и така нататък. И маймунките там скачаха, и бананките ядяха доволно и прочие. Проблемът е, че там, където акъл не вирее, се мисли, че е вирус не вирее. Само що той вирее. И когато мине през една популация, вирусът е много агресивно и се изгради някакъв имунитет към него, той има селективен натиск да мутира, за да остане в циркулация. Когато става дума за естествен имунитет, който е специфичен, малко влиза в друга област, но това е математически така. Има селективен натиск, доста агресивен, той да продължи да мутира. И когато имаме абсолютно свободно разпространение без никакви ограничения, както сега ще бъде България, има силна мотивация за мутация. Хора говорят колко голям натиск има от ваксините за мутация. Само искам тук да коментирам нещо, че ваксините, които се правят, те не са специфични, а те са за цял клас от възможни за възникване варианти на вируса, защото таргетират един участък на вируса, който се мени изключително малко. И всъщност именно с математика, с невронни мрежи и статистика е намерена тази част от вируса, която мутира най-бавно. И към него е изграден имунитет, т.е. към цял клас. Така че такъв натиск от ваксина за мутация, той да има натиск, той вирус не може чак толкова лесно да мутира, за да преодолее ваксина, но може лесно да мутира, за да преодолее имунитет. Така че се говори, че ваксиниране по време на епидемия води до опасност, на точно обратно. Ваксиниране по време на епидемия е по-бързо намалява опасността, отколкото повишава. Докато оставането на вируса свободно се разпространява, много дига риск. Та въпросът беше, че когато имате място, което има свободно разпространение, се появяват нови варианти. И колкото повече репликации има вируса, толкова повече нови варианти, из което се увеличава риска накрая да стигнем и до нов щам, който вече да не работи за него ваксините. И докато ваксините намаляват риска от това нещо, свободното разпространение увеличава риска от появата на резистента към ваксини щам. И по тази причина да се остава свободно да циркулира и да се опитва да се правят компромиси, дори с чисто психологически причини с хората, има една пасаж от Тери Пратчет, Стражите, където се обясняваше, че с дракон не може да се преговаря. Закон не можеш да стигнеш по средата, не можеш да имаш примирие, не можеш да имаш сделки, не можеш да имаш съжителство, не можеш да имаш нищо. Той взима всичко. Също е с вируса. Вируса или изчезва, или взима всичко. Няма средно положение с него. Поради което държави, които на теория са по-малко загрижени за човешките права от нас, като Китай и източноазиатските, направиха, че може да го изчезнат, както е Виетнам. Защо? Ами защото нямат икономика без хора. Интересно е, че подобно нещо направиха обаче демократични иначе азиатски страни, такива като Южна Корея, която да, някога е била диктатура, но това е било преди 30-40 години. Тя не го изчезна. Тя направи мирно съвместно съжителство на между вируса и хората с изключително силен мониторинг, съдене в реално време на контактите, голямо количество тежко. Еми Япония направи нещо подобно, да, и с пъти, десетки пъти по-малко, отколкото. Но в там е въпрос на образование. В Япония и Южна Корея и Сингапур образованието прямо в България е както е разликата между България и местните индиански племена в Амазония. Такава е разликата в образованието. И там няма да видите жив антиваксър, не може да намерите в Азия. Защо приказвате така, след като доценти и професори бяха най-видните
ковидиоти или пък антиваксъри. Точно това ви казвам. Какво образование имат, след като хабилитирани учени могат така да говорят? То е едномерно образование. То не е достатъчно за могат, защо могат така да говорят. Та въпросът е, че във фаза такова нещо няма аз да видите. Аз пък си мисля, че това е въпрос на его и на някакви лични амбиции, безогледни, без значение какво ще се случи. Или пък, на его. Извинявайте, въобще не съм убеден, че доцент Мангаров е човек, който не се разбира от работата. Аз не коментирам на колегата експертизата, просто казвам, че не е нормално човек да бъде, ако не си на антиваксър, на такава позиция, след като е стабилитиран. Те специално не са антиваксъри с професор Чорбанов, други са обаче. Имаше и такива. Да. Аз не искам да коментирам конкретни хора, просто казвам, че нямат едномерно образование, съответно човек може в една област да е специализиран, да е достатъчно премотен. Така е. До ваксините стигнахме. Извинете, че ви притискам, 20-та минутки изтичат неусетно при разговор с вас. Притискаме като ваксина вирус, добре? Не. Данните за темповете на вакцинация в България и... но ако искате, може би да започнем с това. Как се отрази цялата тази... Аз не знам как да я нарека... Истерия ли, афера ли, проблем ли, мръсна конкурентна борба ли с AstraZeneca? Аз ще го обясня. Това е неразбиране на статистика. Намира се връзка между тромбози, която изглежда значима, и ваксината при жени по 50, но размера на самия ефект, т.е. колко влия тая връзка като бройка случаи, е толкова малък, става дума за десетки души на милион, че при такъв размер на ефекта нямате доказателство, че това не е случайно. Когато имате големи бази данни, когато имате милиони записи, всякаква зависимост може да възникне. Или поне на вас да ви изглежда, че има зависимост, но това да е случайно. И може вашето P-стойност. P-стойност какво означава? Хвърляте 5 пъти монета ези, 5 пъти поред се пада ези. Това е шанса 1 към 32. Да, 3%. Това е по-малко от 5%. Т.е. изглежда, че монетата не е балансирана. Обаче, ако хвърлите 10 милиарда пъти, ви ще имате много пъти по 5 ези, и ще имате и по 6 ези, и дори по 10 ези. Зависи от размера на база данни. При такъв брой вакцинирани, появата на такива случаи, които са много редки, изненадено малък брой като отношение, може да изглежда значима, защото са примерно 10 пъти повече от нормалното, 3 милиона, ти са 37 милиона, примерно. Или 20 пъти над нормалното. Обаче, все още 27 милиона. То е толкова рядко, че се може случайно и нямате никакви доказателства за каузална връзка. Неразбирането на статистиката и свръх загриженост за нещо, което е доказано. Нека ви задам един въпрос, понеже по-често при жени се среща и то жени под 50. Вие попадали сте на данни какъв процент на такъв тип тромбози се развиват у жени, т.е. какъв е процента на такъв тип тромбози, които се развиват у жени, използващи антибебе хапчета? Специално в Германия данните са за 1 към 10 хиляди. Едно към 10 хиляди. Докато тук говорим за 3 случая или 4 случая или 5, айде най-много случая, на милион. Тоест, много по-малко. Да, това многократно по-малко. Вкъщи има интересно е дали няма корелация някаква обаче между едното и другото. Това ми е интересно също. Тоест, жени, които са ги употребявали и за това попадат в тая по-честа статистика. Да, това трябва да си следва. Аз ви казвам, че няма доказателство, че от... самите ваксини, защото това е прекалено рядко нещо, за да се твърди, че не е случайно, без да се изследва механизъм. Да, но... А нямаме доказан механизъм. Предлагам наистина да оставим точно специалистите, които с това се занимават и продължават да изследват това, включително Европейската медицинска агенция. Статистическа гледна точка мога да кажа, че не е доказано. Да. Те също го казаха, че се предполага, че може да има връзка и продължават изследванията. Предлагам да ги оставим, но въпросът ми към вас беше следния. Как тази цялата история или истерия, или опасението, опасение има наистина, винаги има, що ме за здравето и живота на хората, се отрази на темповете на вакцинация в България? Можем ли да направим такъв извод? Имате ли някакви данни вече? Всички искат ваксина Pfizer, записват се, отиват, тават им AstraZeneca и те се отказват. Някои от тях после се разболяват, някои усърчат интензивно, може някой да починал вече от това. Просто разликата в рисковете е 100 000 пъти, така че просто няма причина човек да откаже AstraZeneca. Освен това, вие с колко забавихме в такъв случай, така да ви попитам, с колко време горе-долу според вас забавихме темпа на вакцинация? Многократно, защото ние имаме по 10 000 сложни ваксини на ден, вместо да има по 50 000.
Затова чакаме юни месец с по-голям брой дози Pfizer, за да може да направим някакъв прелом. Ако не сме създали по-малко руски вариант по това време. Нещо важно да кажа за рисковете. Рисковете от пандемиите по принцип се наричат екзистенциални, защото има риск да прочетете Киркегор, а защото няколко епидемии едновременно могат да унищожат човешкия вид. Видове са изчезвали заради епидемии, популациите от индианци в Америка са изчезвали заради епидемии, а епидемиите се подсилват. Защо възникна южноафриканския вариант? Защото там има огромно количество население с спин. Спин е особена имунна система и в особена имунна система мутират вирусите много. А когато се развие една епидемия, това пречи на имунизацията за другите съществуващи епидемии, като малария, като морбили, които 2013 година бяха били 100 000 души за една година и така нататък. Тоест отслабва имунизирането за другите, те също се разрастват и те, епидемията взаимодействат помежду си, те не са независими. И затова риска от епидемия по принцип е по-голям, поне според статията на Талеп и според статистиката, данните, е по-голям дори от риск от ядрена война. Не е локален и се умножава. По тази причина, когато човек се вакцинира, ако мисли не само за себе си сега, а за себе си 10 години, 20, 30 години, той трябва да пресни, че риска просто няма абсолютно никакъв начин, няма да се отношава, да се отношение изобщо на рисковете между тромбозата и разболяването. Защото това разболяване може да е път към хронична ендемия. Вие сега не се вакцинирате, разболяват, сминава ви горе-долу леко, обаче вируса продължава да се разпространява благодарение на вас и всички други. След това той мутира. Мотива толкова, че да избегне ваксини, отново трябва да започне цикъл с вакцинация, отново минава, втори път мине няма да е толкова леко, трети път, зависи как мотира, може да не е така. Но това е риск, който вие трябва да пресметате, когато се вакцинирате, да изберете безкрайно по-малкия риск, защото ви не е крайно по-малък, безкрайно по-малкия риск от тромбоза, особено ако не сте жена под 50. Ако сте жена под 50 и много се притеснявате, тогава ограничавате контакта до минимум, носите маска, не пращате детето никъде, не ходите никъде, юни месец слагате Pfizer. Но дори тогава пак риска е топ, многократно по-нисък, дори ако се разположи към тромбоза. Моята жена е под 50 и е вакциниран с AstraZeneca. И аз съм вакциниран с AstraZeneca, а не е въпросът да даваме... Вие сте вече над 50, да. Така че, няма значение коя вакцина е. Дори да е Janssen, тя е пак векторна. Няма значение дали е векторна, дали е матрична, дали е тезорна вакцина. Щом има математика, значи е добра. Добре, трябва да приключим това предаване буквално с едно изречение. Казахте, че сме превалили 8000 дни, обаче пред нас е още Еверест или Джомолунгма, т.е. най-високия. Какво очаквате да имаме? Още по-високи нива след време, така ли? Само да кажа, че има изследване за Делхи. Делхи е имало над 50% преболедували и въпреки това са имали трета голяма вълна. С новия вариант, който е много заразен британски и с още по-заразния, може би дори двойно по-заразния P1, който вече е в Германия, защото няма близки връзки и отворени граници. С тези варианти, за да постигнете колективен имунитет, и то приемаме, че няма тазовински и други, които да атакуват вече болни, за постигане на в идеалния случай на колективен имунитет, ще ви трябва близо 90% имунизационни нива. Ако дори да имаме сега 3 милиона преболедували, което е много високо число, защото имаме голяма смъртност заради голямото закъснение, с което се лекуват хората и тя сега прави да изглеждат повече заболените. Аз го оценявам по-скоро около 2 милиона. Дори да имаме, от които някаква част вече могат да бъдат инфектирани 20%, т.е. имунизираните компенсирате 2 милиона, горе-долу 2 милиона защитени. Дори да забравим за африканските варианти, имаме варианти, които ще ни трябва 5 милиона и половина вакцинирани да спре, а ние сме на 2 милиона, дори да бяхме на 3, пак може да имаме трета вълна. И при отворени училища, отворени заведения, вирус, който има сух разпространение, т.е. колко по-голяма гъста тълпа има, по-лесно се разпространява. Това средно, този множител R, той варира. Именно защото има сух разпространение, както виждате R, средно, че 1,5 по време на епидемията, някъде може да е 50-80, защото има някакъв клъстър. И няма никаква причина да не очакваме по-голям брой хоспитализирани, нов рекорд на смъртност и нов рекорд на брой заразения на време. Ако оставим така ситуацията, да управляваме. Лъчезар Томов, коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз все пак се надявам, че и темповете на вакцинация ще се ускорят. Нали? Допълнителни дози идват сега на информационните РНК ваксини. Просто се надявам, че все пак по нашите географски ширини изглежда изтоплянето на времето по някакъв начин по-намалява, не ликвидирано, по-намалява степента на разпространение. И все пак бъдете разумни.
Няма нужда да се плашим, нито да ви плашим, но видяхте, че нещата не са толкова безобидни. Мнозина се разболяха, мнозина го имат тежки последици, а немалко хора умряха и съм сигурен, че сред вашите познати, почти на всеки един от вас, уважаеми зрители, има хора, които са го прекарали тежко или са починали. Та умната.